че държавата им прехвърля задължения, с които те нямат компетенцията и възможностите, ресурсите да се справят. За какво става дума? Става дума, че се възлагат на областните администрации важни дейности, а вие знаете, че областните администрации са оперирани от експертиза. Те нямат в областта на здравеопазването, практически нямат никаква експертиза. На второ място... Моля за тишина, колеги, в залата. Заповядайте. Опита показва, че особено в тези малки области, където областната администрация е буквално от няколко човека, те не могат да извършат тази дейност. Затова ние подкрепяме тяхното искане като цяло, че това са дейности, които трябва да се извършват от централната власт, защото тя има законотворческите възможности да налага това, което иска да направи, и ресурсите да го обезпечи финансово. Затова предлагам да се съобразим с мнението на колегите от местната власт и този параграф да отпадне. Благодаря ви.